От днес по нареждане на кмета на Столична община, госпожа Фандъкова, започват проверки за мръсни автомобили. Отдел пътна полиция при СДВР ще проверяват вредните емисии от изгорелите газове. Столичният инспекторат продължава проверките за мръсна ходова част и мръсни губи на тежкотоварните автомобили. Газанализаторите са от нови, които са доставени до отдел пътна полиция. Част от тях са предоставени на пункта за регистрация, другите са пътния контрол. В момента са 5, от които два са предоставени на пътния контрол и 3 са в пункта за проверка на колите, които преминават за първоначална регистрация. Какво ще се случи с автомобилите? Те ще бъдат, съгласно член 5 от закона, ще бъдат спрени от движение до отстраняване на неизправността.